В това видео ще ви представим ползите и минусите на органичното съдържание и на платената реклама, за да може вие да изберете кой е най-подходящият начин за привличане на клиенти онлайн, конкретно за вашия бизнес. И така, нека започваме сега с същинската част. Ето и първата точка, която ще разгледаме. Скоростта, с която се получават резултатите. Определено, органичното съдържание отнема доста повече време, за да донесе резултати. При платената реклама, естествено, резултатите могат да дойдат много по-бързо. Буквално може да пуснете рекламата и на същия ден вече да имате резултати, което дори не е рядкост. Подобни резултати с органично съдържание са така не невъзможни, но на ръба на научната фантастика. Естествено, като всяко нещо в природата, всеки плюс идва със своите недостатъци. При платената реклама резултатите могат да идват по-бързо, но за сметка на това при съдържанието резултатите са много по-дългосрочни, защото платената реклама е на следния принцип. Вие плащате и в момента, в който спрете рекламата, резултатите почти напълно ще изчезнат. Спрете ли да давате пари, всичко приключва, докато при съдържанието в социалните мрежи дългосрочно вие се изграждате като експерт във вашата сфера, дори за определен период от време да прекъснете публикуването на активното публикуване на съдържание, вие вече ще сте публикували достатъчно, за да може хората да ви намират и съдържанието да носи резултати. Между другото, ако смяташ информацията в това видео като полезна, абонирай се, за да може YouTube да те известява, когато публикуваме други подобни видеа, които могат да помогнат за развитието на твоя бизнес. Обаче, платената реклама има едно друго много голямо предимство – добрата измеримост на резултатите. Тоест, при платената реклама много лесно може да проследите. Примерно давате 5 лева и какви са точно резултатите, които тези 5 лева ви водят. Докато при съдържанието това става така доста по-трудно. При съдържанието обаче действа така нареченият ефект на натрупването. За какво става на въпрос? В началото вие влагате много усилия и резултатите не са достатъчно удовлетворяващи. Обаче с времето резултатите стават все по-добри и по-добри. Имам предвид потенциалните клиенти, които съдържанието привлича към вашия бизнес. За сметка на това при платената реклама има някаква граница на съотношението между усилията, които влагате и резултатите, които получавате, която не може да бъде прескочена. Например, няма как в началото, ако за 5 лева сте получавали един потенциален клиент, сега за 5 лева след 3 месеца рекламиране да получавате 10 потенциални клиента. Не само, че това няма да се случи, ами най-вероятно не за 5 лева ще получавате един потенциален клиент, ами за 10. Защото с времето платената реклама става все по-скъпа и все по-скъпа. Докато съдържанието на практика е безплатно и неограничено за публикуване. Това са така на прост език обяснени разликите между съдържанието и платената реклама. Това са основните, поне по мое мнение, най-ключови разлики между тези два метода да популяризирате бизнеса си. И двата метода имат своето приложение. И двата метода са изключително добри. Ние трябва да бъдем благодарни, че живеем в такъв момент от историята, в който има толкова много възможности да рекламирате бизнеса си. Това, ако на някой човек през 1924 или 1925 година му кажете, че на такава цена може да привличате клиенти по такъв начин и да достигате до хора от целия свят, най-вероятно ще ви помисли за луд. Най-ефективно е дори когато съдържанието и платената реклама работят в синхрон. За какво става на въпрос? На екраните си виждате една примерна продажбена фуния, която включва хем съдържание органично, хем платена реклама. И ето как тези две неща могат да работят в синхрон. Нека си представим следната хипотетична ситуация. Човек скролва във Facebook и случайно попада на платена реклама, пусната от вашия бизнес, която му привлича вниманието. Обаче много рядко на практика се случва така, човек от първия път, от първата реклама, която види,
да стане ваш клиент и да си закупи това, което предлагате, или пък да запази час за разговор. Обикновено нужни са повече точки на контакт. Някои хора казват 7 такива контакта са необходими преди така човек, който е студена аудитория, скролва си във Facebook, за да го превърнете в ваш реален клиент. Точно тук съдържанието е изключително полезно, защото след като този човек сте му събудили интереса чрез вашата платена реклама, след това, чрез вашето органично съдържание, вие може да се докажете като експерт, да покажете на какво сте способни, на какво е способен вашия бизнес, за да може, когато види ваша платена реклама след това, да цъкне и да закупи това, което предлагате. Именно това визирах, когато казах, че съдържанието в социалните мрежи и платената реклама могат да работят в синхрон. Дори най-добре е, когато работят в синхрон, защото понякога органичното съдържание не е достатъчно, също понякога и платената реклама не е достатъчна. На практика нещата зависят от много фактори, естествено. Има много бизнеси, които е невъзможно да се рекламират само единствено чрез органично съдържание. Просто естеството на тези бизнеси е такова. Има и много бизнеси, които не могат да се рекламират само чрез платена реклама. Нещата на практика от случай до случай са изключително различни. А има и бизнеси, които могат да се рекламират само единствено чрез платена реклама или само единствено чрез съдържание. Всичко зависи от същността на бизнеса. Поради тази причина аз ви предлагам следното нещо. Може да заявите безплатна консултация от първия линк долу в описанието. На тази безплатна консултация ще разгледаме вашия бизнес в детайли, за да може да ви помогнем да изберете кой от тези подходи би бил най-подходящ. Ще анализираме добре същността на вашия бизнес, защото нещата понякога не са черни или бели. Това беше от мен за сега.